O, haide, iașa, iașa, Vladi. Ho, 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 ho. O, șampiona. От Влади за неговите приятели, за неговия кръвен брат. О, хайде, яша, яша, Влади, аз за теб ще пея, за твоите приятели и за Емил. С най-новия внос ме бели. Let's go, let's go, let's go. Хайде, яша, яша, Емиле. По два тира мебели на седмица, по два тира мебели на седмица си караш. О, хайде, яша, яша, брала. О, хайде, декеле. От Влади за неговия кръвен брат. О, хайде, яша, яша, Емил. О, хайде, яша, ме бралезе. Аз за теб ще пея. И за Влади автовоза, и за най-добрия водач за Евелин автовоза. О, хайде, яша, Евелин, яша. От дерманци, дерманските тарикати. О, хайде, дегелен, младедите. Под 11 тола не се прибира. Под 11 тола, брати, не се пребира. Това са хората, шампионите. Дава газ на магистралата и не прощават. Проверки си минават, всичко е точно, няма проблеми. Това са шампионите. О, яша, Ивелине, яша. О, хайде, яша, Влади. За най-добрия водач, хайде. Предава курсове, е категория. Е категория. О, хайде, яша, яша, яша. Хайде! Че, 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 че. За най-добрия водач, който дава курсове, е категория. Е категория. За Ивелин под 11 тона не се прибира. Няма страшно. Let's go. Йо, йо. Яша, яша, яша. Аре, дерманци. Хо. Яша. Iveline, brat mi,
тебе няма. О, Влади, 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 медо ме е гилава. Айде! Яша Пол! От Влади за неговите колеги. И поздрава се връща. От Ивелина автовоза за палатката в Данимарка. Айде Данимарка. За Зола, Изол, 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 Изол. Колите той от Германия товари, на българска земя ще ги разтовари. О, хайде Яша, Яша, о, амаре пралеце. О, хайде Яша, Яша, о, амаре пралеце. Айде колега, чек и чек. От Влади за всички гости, най-вече за неговите колеги с най-яките автовози. И поздрава се връща за Влади, автовоза, щата Червен бряг. Също така за неговата майка, разбира се. И let's go, и Яша Влади. О, няма да едеш и няма да пиеш ли? И Яша Свети, Яша е това.